Абе, имаш ли ни 12 000 да ми дареш на заем? За какво са ти? Ами искам да ставам учител, пък чух, че толкова струва в Айтос. Трябва да знаеш поне половината азбука, пък аз я знам цялата. Първо, тия слухове са само за община Руен. В града имаше само една такава учителка, обаче откакто изкараха чат GPT, момичето се справя добре. При теб какво става? Върви ли индустрията? Ефтини цигарки има ли? Нелегалната фабрика за цигари ли визираш? Това беше преди 10 години. 8 години. Да бе, те долу-горе и преди толкова казаха, че ще ви направят обходен път. Елкъм спра да минават тировете през вас, ама май сте на същото дередже. Протестчетата не сработиха. Минават си, харчат по някой лев, лошо няма. Да бе, харчат. 2023 справя един тираджия да си вземе кафе от вендинга. Всичко друго е транзита и това ви е оборота. Между другото, ви разгледах бюджета за 2025, имаше интересни неща. И какво, например? Например, 200к за 2 автомобила, 80 000 лева за компютърчета, 300 000 за 2 сглобяеми павилиона при първоначално обявена стойност 180 и някои други обществени поръчки, където изглеждаха леко завишени. Ти къщичка за птички прав ли си? Не съм. А за кучета? Тогава откъде знаеш колко трябва да струва един павилион? Паразит транзитен. Бе, хора си преди цигарите и си пи виното. Квартален винар на Бургас.